Господин Костински, започва се наново. Предстои люта битка на Черноморе. Знаем как се играе в югоизточната В група. Още повече, че целта, която ще преследвате, ви задължава през всичките месеци да бъдете на ниво. Да, прави сте. Почваме надолу за пореден път с амбицията да влезем в професионален футбол. Ще видим, просто мачовете ще покажат. Надявам се този път по категоричен начин да изпълним цета. Виждаме много млади момчета. Питах и президента Кишишев дали това ще бъде приоритет. Тази линия ще следва отбора на Черноморец или с времето те трябва да обгорят в битките и да се превърнат в гръбнака на отбора за втора лига? Ами стараем се така да направим спъвта, която опит и младост, която мислим, че ще бъде печеливша. Да, доста момчета имаме млади, доста момчета имаме от школата, която така ще се опитаме да имаме шанси на тях да се докажат. И се надяваме просто с наистина тая младост да даде така свежа кръв. Очаквате ли още опитни футболисти на по-късен етап да, към селекцията? Селекцията е отворена, в принцип, знаете, до последно ще бъде отворена, но мисля, че на този етап на 99% това ще бъде отбора, плюс максимум 1-2 още. Може ли в такъв случай вече да кажете кои са сигурните нови и тези, които са напуснали до момента? Ами, напусналите, това са момчета, които така не бяха от града, от Монтана, двете момчета, които Александър Славейков и Георги Цеков. Симеон Димитров също напусна. Други. Тодор Гочев и Живко Хаджиев са в Хебър Пазарджик. Живко Жеков, момчето, тъй ще е преценило там да ходи да учи нещо. И Силян Ангелов, вторият вратар, който беше също. Мисля, че това бяха. Така, това са хората, които ги няма днес тук. Новите момчета. Имаме две момчета, които също не са от Бургас. Димитър Пантелеев и Мариан Тонев, които за последно бяха в Свиленград. Така, школовни футболисти. Един е юноша на Берое, Стара Загора, другия е Септември, София. Последно бяха в Свиленград, както казах. Симеон Русев, наш кадър, който беше за последно в Каряна Ерден. Мариан. Мариан идва от Поморие, Нифт Химик беше последно това, че е странен защитник. И... Да, Мир Радев от Нефт Химик. И от Болчик Митко Михайлов. Иван Михайлов, извинете. Иван Михайлов. Като споменахте Болчик, това е първият отбор, който обяви, че няма да продължи в втора лига, на където са амбициите на Черноморец. Вие имате ли уверение от ръководството, че финансово клуба ще бъде обезпечен? Къде? В трета лига или втора лига? В трета. Имам уверението на клуба, че сме финансово обезпечени за трета лига, както и за втора. Колкото разбрах, сме готови да приемем поканата и за втора лига. Ще има ли такава? Разговорите са много. Виждаме, че много отбори така изявяват претенции. Ние сме един от тези отбори. Каквото решат там от БФС, от СПКОМа, това ще бъде. Но имаме просто амбициите да бъдем там.